минути да говорим за чистотата на водата на българското море след случилото се с язовира Нова Каховка в Украина. Знаете, неговата язовирна стена беше взривена и това предизвика изключително големи екологични щети за Украина и залива на Одеса. Може ли българското Черноморие някакси да се предпази? Разговаряме в следващите минути с Атанас Русев от Сдружение да запазим корал. Включваме го сега на живо в нашия ефир. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители от плажа Корал. Да, надявам се, че времето при вас е хубаво, водата чиста. Към момента Министерството на околната среда и водите и регионалните инспекции са единодушни, че замърсяване на българското море няма. Смятате ли, че някакси можем да пропуснем и да подминем тази вълна, която носи буклуци и мръсотия? Видяхме много добре какво се случва в залива на Одеса. За момента наистина замърсяване по нашите брегове няма. Такова е положението и в Румъния. Но трябва да сме на штрек, защото ситуацията е много динамична и всичко зависи от морските течения, ветровете, когато замърсяването на повърхността на водата и така нататък. Тоест, за момента замърсяване няма, но трябва да останем на штрек. Поред вас, щяхме ли вече да усетим, ако такова замърсяване има или тепърва като дни и като отстояние във времето можем да очакваме, че ще стигне до българската акватория на Черно море? Значи, за да се правят категорични изводи и прогнози, човек трябва да разполага с достатъчно наброй данни и да има хубав модел, по който да прогнозира подобни събития. Ние в момента нито разполагаме с такива данни в такъв мащаб. Нали, има различни модели, но за момента прогнози не могат да се направят. Значи, аз се опитах през последните дни. Направих по сателитни снимки от Sentinel-3, мултиспектрални сателитни снимки. Просто показах как най-бурният цъфтеж на планктон, той се вижда много добре, когато е станал този инцидент в Украина, какво е станало, какво е влезло от река Днепър и как веднага се е развил планктона. Но същия този ден по река Дунав, нали, в морето се е вляло нещо, нали, със същите вероятно свойства, химични торове и така нататък, които са идеалната среда за бурния растеж на планктона. И това, което в този ден се е вляло в Черно море от река Дунав, е почти два пъти по-голямо като количество от това, което се е вляло от... Сега проблемът там в Украина е тази вода и това количество се е изляло наведнъж в Черно море и все още това петно, което е от този бурнотящ планктон в момента, вече седи на едно място, нали, постепенно се размива в морето, но все още е на едно място вече повече от 12-13 дни. Казахте, прогнози трудно може да се правят, но пък можем да следим движението на морските течения и на ветровете. На базата на това, което следим, можем дори в реално време, аз в момента съм заредил една карта, която показва движението и на ветровете. На базата на ветровете към момента, какво ни показват? Те по-скоро идват ли към нас всички тези неща от Украина или не? По ветровете, примерно в близките 2-3 дни, ветровете ще са от северо-запад. Тоест всичко, което е в морето, ще бъде изнесено далеч от българските брегове. Но все пак това става дума, че ветровете влияят на теченията на морето, които са на повърхността. Примерно на 50 метра отдолу под водата или на 100 метра отдолу има съвсем други течения. Тоест, морето е нещо много комплексно. И така повърхностно да се правят някакви изводи, примерно на къде духа вятър и какво ще стане, е просто спекулация. Да, и вие казахте нещо много важно. Не трябва да следим само идващото от север, говоря за идващото от Украина, трябва да гледаме и другите източници на замърсяване, като река Дунав. Тя перманентен източник на мръсотия за нашето Черноморие ли? И какво може да се случи, идвайки от там някакви зарази и мръсоти, наричат река Дунав клоаката на Европа, тъй като минава през много европейски столици? Значи, по данни на Института по океанология, 80% от замърсяването в Черно море се дължи на река Дунав. Или може да си представите, че там всекидневно се изливат, нали, в морето торове, химически съединения и все пак морето по някакъв начин успява да се справи, но така на нас не изглежда и ние просто не му обръщаме внимание. Сега с този инцидент в Украина му обърнахме внимание. Нали, всички почнаха да спекулират, ама в тази вода точно какво има, която се излява, но никой не пита какво има във водата, която от десетки години се влия в Черно море от Дунав. Никой не пита този въпрос. Нали, но всеки спекулира сега какво има във водата от Украина и видите ли какво ще тяло да стане. Много спекулации се появиха и около появата на няколко трупа на крави на българското Черноморие. Конкретно една от тях се появи на корал. Вие успяхте ли да установите откъде са те?
Значи, те не са свързани с взрива на язовира, защото този бик, изплува на кора, точно когато стана това в Украина. Така че той няма как да дойде за това разстояние, за това време. Най-вероятно, тъй като нямат марки по ушите, явно произхода им не е от Европейския съюз и най-вероятно са от някакъв кораб. Значи практика, широка практика, когато от подобни животни умрат на някакъв кораб, те просто ги изхвърлят във водата и те стигат до брега, нали? Което, нали, не е редно, но така се случва. Значи на плажа са пристигали какви ли не неща, стекове, цигари, нали, какво ли не, значи каквото има в морето, рано или късно стига до брега. Въпросът е да направим така, значи ние като морска държава, нали, морска го казвам в кавички, защото ние наистина сме морска държава, но никаква морска държава не сме, значи ние се нуждаеме час по-скоро от стратегия за опазването на морето, която да е ефективна. Защото да, сега морето, да кажем, ще издържи от това замърсяване, нали, пак ще го забравиме, но това продължава всеки ден. Не бива да забравяме, че и войната близо до нас продължава, а тази война също остава своите следи върху живота в Черно море. Вие сте многократно говорили за това, че сонарите на военните кораби също повлияват на живота и убиват десетки животни и бозайници и риби в акваторията на Черно море. Продължава ли този процес? Значи по-големия бич от тези така наречени военни сонари, които, честно да ви кажа, на нашото Черноморие подобни случаи са изключителна рядкост, но на практика всички случаи, които са от една жестока бракониерска дейност, която се развива навътре в морето, незаконен улов на калкан, всички тези малки бебета дофинчета, хиляди на брой, десетки хиляди на брой, всяка година стават жертва на този бракониерски риболов. Сега с тази война, която се води, този вече не смеят да ходят по тези полета да бракониерстват. И сега, примерно, последните две години, последната една година, няма абсолютно никакви случаи на малки дълфинчета, разбирате ли? Нещата са свързани. Но всичко в морето е един нещо много сложно, като този жив организъм. И вие, когато нарушите, примерно, сега цъфти планктон бурно на едно место, то е за сметка на нещо друго. Значи там намалява кислорода. Там изчезват животински видове, там изчезват растителни видове, защото вече няма кислород, примерно. И постепенно, значи, например, какво с Азовско море, там река Дон също се влива в Азовско море и през Керченския пролив се влива в Черно море. Значи, ако видите сателитната снимка там, там всеки ден е такова, каквото е от това, което се излива, се излява от Украина, нали, в море. Там всеки ден е такова и Азовско море, всеки знае, че през последните 40-50 години той е на път да загине. Той е един омален модел на това, което се случва и с Черно море. Господин Русев, благодаря ви. Много важни теми повдигнахме в последните няколко минути и се надявам властимащи и хората, които вземат отговорни решения за опазване на българската природа, да съобразяват всички тези неща, да не гледат фокусирани само в една точка. Поздрави на морето и нека пазим българското Черноморие, за да може, когато отидем на почивка, да го заварим в максимално добрия му вид. Продължаваме.